Буркана. Ето една вълшебна илюстрована книжка, която ни напомни колко силна е паметта и колко магично е приятелството. Люелин, едно малко зайче, обича да събира неща. Слага ги в бурканчета. Обикновени неща като лютичета, пера и камъчета с формата на сърце. Но когато среща друго зайче, Евелин, събирането става още по-специално. Двете зайчета започват да събират необикновени неща, като дъги, звука на морето и вятъра точно преди да завали сняг. И най-хубавото, когато държат бурканчетата и надникнат вътре, си спомнят всички чудесни моменти, които са преживели заедно. Но един ден Евелин носи тъжна новина. Семейството й се мести далеч. И тогава идва големият въпрос. Как се запазва магията, когато най-добрият ти приятел е вече далече? С много топлина и нежност тази история ни показва, че истинското приятелство може да издържи на разстояние и че най-красивите спомени винаги живеят в сърцето или в едно малко бурканче. Следващата книжка в тази поредица се нарича Извън буркана и в нея отново се разказва за малкото зайче Люелин, но този път той трябва да се справи с едни наистина големи чувства. Люелин не обича да се чувства уплашен или тъжен, или ядосан, самотен, засрамен. Всички тези чувства са твърде объркващи. Затова той измисля страхотен план. Слага всяко чувство в бурканче и го скрива някъде далече, където няма да го притеснява. Но когато един ден Люелин си навлича неприятности в клас, се налага да пребере дори вълнението. А когато радостта бързо се превръща в разочарование, и нея затваря в бурканче. Скоро зайчето вече не усеща почти нищо. Просто се разхожда със сърце пълно с буркани. Но какво става, когато бурканите не могат да поберат всичко повече? С богати илюстрации и тема близка на всеки, малък или голям, тази нежна история показва, че животът е много по-шарен, когато пуснем чувствата си на свобода. А когато Люелин се научава да ги приема и преживява, той открива, че чак тогава може наистина да ги пусне и да продължи напред. Третата книжка в тази поредица се нарича Надежда в бурканче. В нея зайчето Люелин и неговите приятели събират надеждите и мечтите си за бъдещето в бурканчета. Да, точно така, мечти в буркани. Зайчето Люелин и неговите приятели мечтаят за какво ли не. Някои мечти са мънички. Да се научиш да караш кънки, да посетиш приятел или да участваш в училищна пиеса. А други са направо космически. Да станеш балетист, фотограф на диви животни или да отлетиш чак до Луната. Все пак кой не е мечтал да подскача в скафандър? Мечтите са им толкова скъпи, че ги събират и пазят бурканчета. Но когато буря унищожава цялата им колекция, зайчетата се питат: има ли изобщо смисъл да мечтаем, щом всичко може да се загуби? Тази нежна и силна история с чудесни илюстрации говори за загуба, тъга и разочарования, но също така и за надежда, приятелство и силата да започнем от начало. Защото понякога, когато бурята отмине, се оказва, че мечтите ни са по-силни, отколкото сме мислили. Следващата книжка, която искам да ви покажа, се нарича Ако се изгубиш. Тази книжка е илюстрирана също така от Дебора Марсеро. Тя е нещо като съвременна версия на Кадифения заек. Разказва се за едно плюшено зайче, което оживява след като се изгуби по време на къмпинг с семейството и тръгва на вълшебно пътешествие обратно към своето дете. И така книжката започва: Ако се загубиш, а понякога можеш да се загубиш. И така започва този мек и утешителен разказ, разказан с простички думи, които говорят право на сърцето. Едно момиченце неволно изпуска своето любимо плюшено зайче през прозореца на колата. Зайчето, което тайничко е оживяло, се чувства оплашено и самотно. То започва да търси пътя си нагоре,
Надолу, вътре, навън, между тук и там, докато не среща група добри горски животни. Заедно преминават през гората, припускат весело и пресичат поточи. Докато накрая зайчето отново е там, където му е мястото, прегръдките на своето дете. Топла, сърдечна и успокояваща история за изгубването, намирането и силната връзка между дете и любимата играчка. Последната книжка, която искам да ви покажа, се нарича "Малко зайче, пролетта е тук". Това е една нова топла история, този път за едно малко зайче, приятелството и чудото на пролетта. Малкото зайче и неговите приятели се втурват да търсят първите признаци на пролетта. Оглеждат се, душат, надничат под всяко листо, но колкото и да се стараят, не могат да я открият. Докато един ден не завалява пролетен дъжд и изведнъж всичко се събужда. Реките започват да текат, цветята разцъфват, птичките запяват, а пчелите започват да жужжат наоколо. Най-после е време да кажат на всички: пролетта е тук. Книжката е великолепна и празнува магията на сезоните и красотата на всяко ново начало.